но не бива да губи надеждата. Мила изгуби зрението си, но продължава да вярва, че отново ще види света. Мотоклуб The Devils организира двудневен рок-фест за набиране на средства за операции на очите на Мила Петрова от Шумен. Епизод. Вас по кръпката и всички изявени шуменски групи ще свирят за каузата. Рок за Мила. 25 и 26 юли. Парк Студентски в Шумен. До твои очи. Да дадем най-доброто от себе си. Рок за Мила. Акция на мотористите от The Devils. Медийната подкрепа на българското национално радио. Ni tal hasta